6 юли бе денят посветен на 100 години от рождението на Джордж Гершуин и 80 години от рождението на Ленард Бърнстейн. В програмата на концерта бяха включени спиричуалите Sometime, Nobody и Jericho, аранжирани от Любомир Денев, симфонични танци от Уетсайдска история на Ленард Бърнстейн и един американец в Париж на Гершуин. За солист на концерта бе поканена Красимира Стоянова, за която казват, че не съществуват сюжетни граници. В това се увери и публиката на Варненско лято, която изкара няколко пъти на бис изпълнителката. Програмата Гершуин и неговото време с изключително добре подбраните си творби предизвика бурни емоции и раздвижване в публиката. Диригент на концерта бе атрактивния, разчупващ стереотипите на дирижирането Нигил Тумангелов, син на известния композитор и диригент Драгия Тумангелов. От 69-та година Нигил Тумангелов е концертмайстор на оркестра на австрийското радио и телевизия, а по-късно и на баварското. Развива многостранна концертна дейност. Когато се говори за Бърнстейн, интересен факт е, че майстор Тумангелов се е познавал лично с него. Познавали сте лично Ленард Бърнстейн? Да. Какъв спомен остави във вас и това оказа ли някакво влияние за подготовката на този концерт, който ще бъде? Ами, двете неща, които ме попитахте, трябва да ги създаде, да ги отговоря, защото с един човек, който, с един такъв човек, който дали има човек контакт, не? Той не може да не се повлияе от него. Не може да се повлияе. Това е една много силна личност, с много излъчване, с много изключителен талант. Аз си спомням, като свирих с него, си мисля, как е възможно един човек да е толкова талантлив. Това е нещо изключително. Сега естествено, като след като съм имал контакт с него, нали сме, заедно сме правили музика, то не може да някакво влияние да няма от негова страна за целия ми живот. Човек се учи от такива хора. И освен това, тъй като и много произведения съм изпълнявал негови, винаги съм имал желание, особено сега в случая такъв, че може именно в програма се включи това. Една така пиеса, West Side Story, използвах този случай, за да направим тази пиеса от него.